Попково, тук да. Е Краси Радков. Да. Кога е? От тук е Краси Радков. Писал. До камиона сега да видим. След 300 метра завида в струна Ява, в посока към Зверино. Нараво. Завида в струна Ява. Участък с много катастрофи, забранено изпреварването за автомобили. Можете да увеличите скоростта. След 8,1 км в посока към Черемишки манастир. Да, ето да се вземе това решение. Знаете ли такова да приемаме нещата, които сте в Гърция, например, как величие господин Борис Финика за благодарите на Бога и се молете за него, че Господ е дадите. А, Юрди, Гърци как величали? Да го не го пратим. Кой е Досли? Да. Ловченския владика. Дядо Гаврил. Забранено изпреварването за автомобили. Ти никога ли величаеше? Аз ли бе? Да. За какво го величава? Аз знам, виж как го величава. Край за забраната за Сега тук като тръгнем, живота здраве към Враца ли? После живем към Враца, ама ще минем тук през един път. През Челопет. Да, да. Той за лакатник. Да. После от този път. За Враца.
13 км. А вълче? После тук правим ляв завой и керена. Ей, това са ритлите, това са скални образования, дето е и това нещо. Много яко. Защо? Забрал разтоварването за автомобили. Люди, брат. Ние тук юли ли идваме към локата? Или август беше? Юли. Се мъщаме за очовата. Да. Е, и пак сто горе там колко 10 км гледаме. Колко е? Пак не сме дали минали много. Е, пише ли ги отпиши иначе? Той беше дал сума пари. Не, бе, ме сидали, казвам, ще я да питам. Мисля да идвам втори път, бе. За едни очували? Шестиство, аз знаеш колко пари аз съм дал и ти да ги отпиша. Защо няма ако не знам как се случи тази работа. На баш тук, да. Е, тук е кулата му да се види, като има добър край. СВ. СВ. След 950 метра правим 10 завои. Дължина 80 метра. След 800 метра се пригответе да завиете остро на дясно. Остро. Да, то е. Остро, остро до точно. Това е бедно. Уе. Гледай сега какво става тук. Това дет се вози е по-страшно. Да. Там че е чевермето. След 330 метра ще пристигнете в крайната цел отляво. Най-малко. Къде на паркинчето има ли място или? Има.